Здравейте на всички в този чудесен 20 март. Равноденствие днес. Равноденствието е сигнал, зелена светлина на космоса. Старите структури се рушат и ние трябва да вземем своето място. Вашата съдба може да ви говори. Колелата се завъртат. Равноденствието не е ден за трансформация. Това е прелом за целия мир. Позволете на Бог да озари всяка крачка на пътя ви. Ще почувствате божествено прикосновение, което ще ви изцели и възстанови. Вярвайте, доверявайте и ще получите знамение. Бог осветлява пътя ни със своето присъствие. Той ни свързва с Небесния Отец. Всеки да бъде докоснат от благословението на Небесния Отец и да види знаците на ободрение, изцеление и обновление. Ние сме в преображението на света. Чудесата са постоянна, нова реалност за тези, които са смели и вярват в тях. В духа благословенията са не само материални, но и мъдрост, благоразумие, сила и мъжество. Амин.